което е част от Великата българска гора, както каза колегата от Дружеството за защита на птиците, като окото на Фердинанд грабват точно тези единични дъбови дървета, които виждате до самата сграда. Тогава, с заповед на Министерството на земеделието, както ви казах, се прехвърля Куртовската курия на Наше Величество княз Фердинанд и той закупува още около 50 имота, които са отстрани покрай курията, в които имало единични дъбови дървета. Това цялото пространство се загражда с дървена ограда, като първоначалната идея била да се направи развъдник за фазани и друг вид дивеч. Именно тук за първи път през 1902 година от Австрия са вкарани елените лопатари. Впоследствие в периода 1904-1908 година се вкарват пак елен лопатар, само че от Германия, и от тук започва разселването му в цялата страна. Както знаете, той се е срещал в България, естествено, изчезва и за първи път е внесен тук с цел аклиматизация през 1902 година, първите бройки. И в последствие след 40-те години се разселва по другите, по територията на цялата страна, на територията на ловните стопанства. Сега тук на таблото ще ви покажа как е изглеждала къщата в първоначалния си вид. Първоначалната къща е била едноетажна постройка, която е построена от архитект Георги Фингов за нуждите на Фердинанд. Впоследствие, когато княз Фердинанд абдигира в полза на Борис, къщата се прехвърля на Борис, те решават, че ще направят ремонт, дига се втория етаж на сградата, като се запазва изцяло разпределението. Част от важните гости, които са посещавали двореца, тук на снимката виждате Юрий Гагарин. През 1961 година е сниман до точно този дъб, за който говорихме преди малко, и е засадил един хималайски бор и един атласки кедър, които се виждат в дясно от нас. Това иглолистно дърво с дългите иглолиста е хималайския бор, в дясно от него е атлаския кедър, които са засадени. Виждате ли ги? Точно до алеята, които са първите от лявата страна. Лично от Юрий Гагарин. На посещението с Юрий Гагарин е била и Валентина Терешкова. Други важни гости, които са посещавали двореца Кричим, са Вълко Червенков, Тодор Живков, Пенчо Кобадински, а от чуждестранните са виетнамския президент Хо Ши Мин през 1957 година, след това са идвали Индира Ганди, Тито и доста други. Може би и други, за които нямаме информация. Това на снимката са Симеон Сакскобургготски и Мария Луиза. Това е Мария Луиза с носия. Това е принц Кирил след успешен лов на срандак на територията на двореца. Това пак е принц Кирил. Тук на тази снимка са принц Кирил и гости на царското семейство. Сега продължаваме в парка.